Здравейте, аз съм Радослав Горичев от фирма CardPoint и ще ви представя динамична симулация в Autodesk Inventor Professional на един багер. Това е модела на багера. Той е упростен, състои се само от основните детайли и хидроцилиндрите, които са вързани с мейтови ограничения, благодарение на които се осъществява движението. Сега ще отида в модула за динамична симулация. В него ограниченията са конвертирани в връзки, с които се осъществява движение в модула за динамична симулация. Неподвижните детайли са в grounded, а в mobile group са подвижните. На всеки един от хидроцилиндрите е зададено движение, което е във вид на точки, които изпълняват всяка една позиция. Това движение е зададено като функция на скоростта спрямо времето. Примерно сега ще покажа друг хидроцилиндър. Зададено е транслационното движение. В динамичния симулатор това се задава много лесно, като се добавя точка и всяка една точка се задава нейната стойност. Освен скорост, може да се задава и ускорение, а също така и преместване позиционно. Освен преместването е зададена и силата на копане, която е също във функция, действа само в първия период на времето. Освен силата на копане е зададена и силата на тежестта на товара, която действа докато товара не се изсипи. А също и на зъба на кофата е сложена една точка, която описва траекторията. Сега ще ви пусна движението. Както виждате, отначало действа само силата от копане, след което се включва и силата от тежестта на товара. Зъбът описва траекторията, през която преминава кофата. Багера отива в изходна позиция, където я изсипва. След което се връща, вече не участва и силата от тежестта на товара. Във всеки един момент може да се види силата в хидроцилиндрите, да се определи. Сега ще го пусна отново. Под графара могат да се визуализират силата за всеки един хидроцилиндър, нейната стойност може да се покаже, да се намерят максимуми, минимуми. По този начин с динамичния симулатор могат да се реализират всякакви движения и да се намерят техните характеристики.